усетил за нещо толкова шокиращо, че ще е по-добре да се приготвите да чуете истината. Това става сега? Свидетели сте на нещо, което може да порази целия свят. Ало? Знам какво става. Светът се разпада. Самата ти откри извънземна ДНК. Мощно оръжие. Трябва да го спрем. Извънземните го предрекоха. Не ги вярвам. Това е само началото.